Roșana, dai moroana. Roșana, dai moroana. Prevastența, o de velpișingas. Prevastența, o de velpișingas. Roșana, dai moroana. Roșana, dai moroana. Prevastența, o de velpișingas. Prevastența, o de velpișingas. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Prevastența, o de velpișingas. Prevastența, o de velpișingas. Roșana, dai moroana. Roșana, dai moroana. Prevastența, o de velpișingas. Prevastența, o de velpișingas. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite sujina, pe nebluske. Sarna naite loșana, sarna naite gilava, sarna naite loșana, pe nebluske. Amesinam lulugia, bipane skoronašti, ako pane napijav, budka šukova. Amesinam lulugia, bipane skoronašti, ako pane napijav, budka šukova. Demla vareja, demla gudleja, tu sarte oba pani te pija. Demla bareja, demla gudleja, tu sarte oba pani te pija. Nije sme kato cvetja i ne možem bez voda. Ako voda ne pijem, šte uvek neme. Nije sme kato cvetja i ne možem bez voda. Ako voda ne pinem, šte uvek neme. Tatko nebesen, ti si čudesen, izdiga me na tebe od srce. Tatko nebesen, ti si čudesen, izdiga me na tebe od srce. Tatko nebesen.
ište moja Bog, nego kvaljas. Veliki mogašte moja car, peja sa silen glas. Veliki mogašte moja Bog, nego kvaljas. Veliki mogašte moja car, peja sa silen glas. Da nego vas, šte peja. Thank you.
te ciun spina. Te zeku des te pazi des man, te na otpuni na man. Ti milu zdela me mangava, opreman de vijave. To duho ste vodinjela me, nadale pojate. Да не вали дъж вече, да си доди вкъщи, ни готвим вече, ще я скъпим, ще я приберем. Благодарина, ман, благодарина, ман.
Šta? Daniela, ti si ome? A? Prije za doktorkata. A ti za žilata. Za daštiljata nema. Za daštiljata je ti bumbon. A, dobra. Ti bumbon je. Băi, nu sunt născut. Da, mă, nu sunt născut. Hai, totuși. Asta, dar nu de ce? Hai, tu n-ar fi frate. Haide. Haide. O, ce ai dat cu fira? Hai, всички! Всички са на ремерки в първо! Значи на първо, какво ще чам? Аз съм последен, насам, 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 там да няма хора, насам. А, дари га? Така, да стъпи са малко. Здравейте са малко. Значи, това парче да е малко, да. Елатка, упрей си, апа, Зина, айде, ангалко. Стой, стой! Стой, стой! Бери да се събират. Данеля, кулака на покисла! Зови сто, Ланчи, елате насам да се виждате. Елате насам да се виждате. Ланчи, ако бочи гледате! Елате да се виждате. Събирайте се малко, събирайте се малко. Зеле! Е, колко парази! Чухме, че има много хубаво поле. Трябва да го взем, чухме, че била много красива, не знам си какво. Тя ще ви ми поставя. Така говорят, че има много хубаво поле. Да отиваме да го видим. Ала ще не пиела камер, че се отимей за това много. Пас ми ли? От после ли? Радост, айде, гледа, папа, айде. Ние сме от ново село. Да, от ново село. А, бейли. Има една госпожа, ела да снима от Самуило. Най-голямото село, най-богатото село. Да. Само светя по пълно отстреля. Гаджана? Тук на сал идват още от ново село, тук идват. Снимай ги, те са от ново село. Добре. Чакай малко. Маме е доктор, как е неделно на природи, ей. Това цяле кечно. Батин, нали, батин?
с ангели славни да полети. Няма никой като те. Слава Тебе, Боже, достохвално е името Ти.
vreme i posle ozdravejte, Hristijanine, Hristijanine, što mi zvikam ti da kažeš Bože eto me. Hristijanine, Hristijanine, što mi zvikam ti da kažeš Bože eto me. Nadežda li izgubi, drug Bog li vas ljubi, tam ne može čadu ti da čuješ glas od njih. Nadežda li izgubi, drug Bog li vas ljubi, tam ne može čadu ti da čuješ glas od njih. Ne sredineni i taj umoreni, ako stojite, šte se zabudite. Ne sredineni i taj umoreni, ako šte stojite, šte se zabudite. Hristijanine, Hristijanine, što mi zvikam ti da kažeš Bože eto me. Hristijanine, Hristijanine, što mi zvikam ti da kažeš Bože eto me. Da mi osveši, a šte ti pokaža, važno šte ti kaža, Gospod Bog da kareši, da mi osveži. Letjet ne ostavljaj, bašta si ne zabravljaj, će za tebe moga svičku čadu da nabavlja. Letjet ne ostavljaj, bašta si ne zabravljaj, če za tebe moga sičku čado da napravlja. Hristijanine, Hristijanine, što mi zvikam ti da kažeš Bože to me. To kraště dneska jsme měli zemi čekat. Tu, kde se čekal kás operátory? To je starý soubemis. A mi ho dá? Kde je tam? Видишь, что куда ты отрыв палал? Ай, хоп, блин. Алей. Добре. А это если чупаска куда из-за? Да, да, да не из-за прыса. Че, мама, или? На порт. Ай, да? Хаты или пизда? Мальчик, мальчик.
Ce e culat e seama, men? Amet, eu astru e seama. Amet, treaba stane. Ha? Mă s-a stru? Ele me. Nu, mă, ce ne-a stam, te căra, te-a stima culat e tu, gaf. E, te zvaneza, te cărpa, men. Чакай да тръгнат колите и ще се оправим. Няма си виски. Ока на ръсата съм вилова. Може, някъде това.
Бе, чак я чуна. Джаста ли ми да е гривна? Знаете, гелата руката с немите си ембо. Казвай. Не трябва да има сме. Дай да му се прега. Треба. Дали смалите ми? Боже, боже, дай да му се прега. Абе, али че не бомбояваш, матко? Чай да ги снимаме. Чеканиха Господа благослови всички, които днес може да участваме на този прекрасен ден, за това радо семейство. Вярвам, че всички, които сме тук, сърцата ни се изпълнени с радост, поради това, че Господа благослови семействата и най-прекрасното, най-радостното нещо в живота на един човек е да му се роди дете. Това е огромна радост, особено в какво да говорим за бабите и дядовците и за прабабите. Да. Сестра Елен, какво сне ще черпиш? Ти само с една кутия къде тръгна на ключа. После, после. Сега бих желал всички да се фокусираме, защото идвайки в храма, ние не идваме само в сградата. Всички, които сме прекрачили пръга на молитвения дом, трябва да осъзнаеме, а че Бог е тук. И знам, че кварталът ни всички, даже невярващите, хората, които още не са предали живота си в Христос, те вярват в Бога. Те знаят, че Исус е Господ и те го почитат сърцата си. И точно поради това разбираме, че това семейство днес решиха да предоставят детето в ръцете на Бога. Това, което тази вечер трябва да осъзнаем всички като родители, а че представяйки детето си пред Бога, ние признаваме, а че ние като родители не можем да опазим децата си, не можем да се грижиме, но тогава, когато нашето дете е в неговите ръце,
Бог знае как да го пази. Бог знае как да го грижи. Защото много пъти, даже като невярващи, ние се молиме за децата си и казваме: Господи, пази децата ни. Господи, имай милост към семействата ни. Господи, покажи загриженост към семействата ни. Нека Бог да ни благослави. И затова, скъпи брати и сестри, предавайки този прекрасен ден, това малко ангелче в ръцете на Бога, знам, че те са сигурни, а че Бог е този, който ще го пази, ще се грижи за него и ще го предпази от всичко лошо в този свят, защото всички много добре знаем, а че има много добри неща, но в този свят има много лоши неща. Както има това, което бих желал да осъзнаете като хора, може би много от вас не са чули, но има царство на Бога, но както има царство на Бога и царят на това царство е Исус Христос, така има царство и на тъмнината. Неговото царят или управителят на това царство е дявол. И ако Бог е добър и Бог показва милост, загриженост, любов, закриле, пази, обратната страна на това Сатана. Той иска да разрушава семейство, той иска да причинява болести, той иска хората да бъдат винаги обезсърчени, хората да бъдат болни, да открадне радостта на хората, мира на хората. И затова много важно е, скъпи брати и сестри, ние да предадем децата си, семействата ни да бъдат в ръцете на Бога. Защото Бог иска най-доброто за всяко семейство. Нека Бог да ни благославя. Сега бих желал с една кратка молитва да благодарим на Бога, защото знам колко трудна беше бременността й. И това може да свидетелства през какви неща е преминала. И ние се молихме за нея. И слава Господа, аз бях и казал нещо. Както сега се молим тук, искам това дете да дойде в храма, да го представя пред Бога, да го благословим. И знам, че Господ ще се грижи за него и ще го пази. Нека Бог да ни благославя. Искате ли да се молим? Всички да благословим това дете. Може ли да се изправим? Това е в знак на почет и благодарност към Всемогъщия Господ. Само хванете детето ви. Отче праведни, величествен и скъпоценни татко, радва се душата ми този прекрасен ден, че може Господи това младо семейство днес да влязат в храма ти, Господи. Не вече с бебе в утробата на майката, Боже мой, но това бебе да бъде в тяхните ръце, Господи, в ръцете на бащата. Боже, благодаря ти за това, че ти опази твоята дъщеря. Благодаря ти, Господи, че ти показа милост и както, Господи, тя носи това бебе 9 месеца в утробата си, Господи, така тя може сега вече да го държи в ръката си и да се радва на прекрасното си създание, което ти си подарил на това семейство, Боже. Татко, аз благославям това семейство. Моля те в името на Исус, скъпоценни татко, от сега нататък, като отговорни родители пред Тебе за детето си, Господи, Ти ни дадеш мъдрост, как да се грижат за това дете, Господи, как да го възпитат, как да го пасят, как да го закрилят и как да го защитават. Господи, това, което аз разбирам и усещам, Боже, носейки го тази вечер пред Тебе, като човек те сами не могат, Господи, но аз те моля в името на Исус, чрез Святия Дух, ти да водиш това семейство, ти да ни дадеш мъдрост, Господи, защото както Сатана, Господи Боже, по всякакъв начин ще се опита да ги наранява чрез болестите и страданията, аз те моля в името на Исус, не допускай, Господи, но Твоята ръка, Боже, ти да бъдеш пред назад и странична стража, Боже, и да не позволиш, Господи, никакво притеснение, никакво смущение, никаква болест, Господи, да се докосне до това дете, Боже, но нека Святия Дух да пази да закриля това дете, Боже. Оставяме го в Твоите ръце, Господи, и знам, че ти си Бог, който знаеш как да дадеш радост в сърцето на това семейство, Боже. Ти си Бог, ти си баща, който знаеш как да се грижи за това дете, Боже. В името на Исус те благодарим и всички казваме: Амин, Боже. Така сега ще спеем една песничка, за да прославим Господа. Алилуя! Ако искате, може да пляскаме.
Че докато Христос е вървял по улицата,
някакви родители са чули и са разбрали, че Исус е в тяхният град и те са решили да не пропуснат момента възможността, но те поискаха и побързаха, вземаха децата си и ги доведоха при Исус, за да може Исус да ги благослови. Защото знаят, че когато Исус благославя, тяхните деца ще бъдат благословени. Обаче какво се случва? Около Исус винаги е имало много хора тълпа и те, докато се промушвали, неговите ученици, вижте не кой да е, а учениците му, поглеждайки, че тези родители искат да дойдат при Исус и то с малки деца, те казаха, абе вие пък, може би така са им казали, абе вие пък къде се бутате с тези деца? Махнете се с вашите деца! Обаче Исус разбира, Исус чува това, което се случва, спира се и се обръща към учениците си и вижте, той започва да ги мъмри, започва да им се кара поради това, че те не допускат майките да доведат децата си при Исус. Той се скарва и вижте, Исус, прочитайте Божието Слово, ние разбираме, че Христос възнегодува и той се обърна към тях и им каза, оставете дечицата да дойдат при мене, не ги възпирайте, нека Бог да ви благославя. Това, което този прекрасен ден може да осъзнаем на всички, които сме тук, скъпи брати и сестри, а че Христос очаква, Христос желае, Христос отнее нашите деца от малки да дойдат пред Него. От малки да дойдат в Негото присъствие и те да бъдат под Неговия покров, под Неговата защита и под Неговата закрила. Защото когато нашите децата са под Неговата закрила, Той знае как да ги пази. Той знае как да ги закриле. Той знае как да покаже загрижено, защото Той е баща. На едно място Библията казва така. Вие, които сте зли, и знаете да давате блага на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде на децата си. Нека Бог да ни благославя. И на друго място казва, ако една майка, кармачка, както в момента виждаме тук майката, тя е кармачка, забрави, много пъти сме виждали майки да забравят децата си, да ги кърмят. И поради шетането, поради насадната, когато се лута това да направи, забравя за детето си, в един момент детето започва да плаче. Обаче Господ казва, че той никога няма да забрави децата си. Нека Бог да ни благослови. Това, което се очаква от нас, ние да му се доверим, ние да го потърсиме, ние да искаме от него. И тогава Господ е готов да ни благославя, да ни пази и да ни закриля, нека Бог да ни благославя. Виждаме, че Христос възнегодува и той каза, оставете дечицата да дойдат при мене, не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Нека Бог да ви благославя. Това, което искам тази вечер да разберем, този прекрасен ден да разберем, скъпи брати и сестри, а че довеждайки тези родители, децата си при Христос, те не бяха болни. Те не можеха да бъдат поучени. Защото те бяха малки, не разбираха. Христос, ходейки, той поучаваше хората. Но тук тези деца не можеха да бъдат поучени. Те не се нуждаха от исцелението, но те имаха нужда от нещо друго. От благослова на Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благослови. Затова, че това, което може този ден да вземем, това, което виждам, това семейство донесоха детето си пред Бога. Аз след малко ще им подаря един прекрасен подарък. Нещо, което е най-скъпоценно. Божието Слово. И когато хората четат Библията, чуйте добре. Може би много от нас бихме предпочели някой друг по-скъп подарък. Например, да ти купят детска количка, да натиснеш кръста и да караш. Нали? Има такива хубави играчи. Господи, къде да отидем? Като в Тебе намерихме думи за вечен живот.
Имам въпрос. Кое е по-важно? Да намерим къде е вечният живот или да имаме кола с дистанционно управление? Кое е по-важно? Да имаме кола с дистанционно или да имаме думите, които могат да ни дадат вечен живот? Затова ви казвам, че този подарък е много скъп и след малко ще задам един въпрос на тези родители. Скъпи брати и сестри, искам само още две минутки да ви отнема, за да погледаме как Христос посрещна децата. Как Христос посрещна децата? С огромна любов и огромна радост и с огромно внимание. Нека Бог да ни благослови. Защото думите на Исус бяха: оставете дечицата да дойдат при мене. Не ги възпирайте, защото на такива е Божието царство. Тук разбирам, че Христос се изпълни с гняв срещу учениците си, за това, че те сте опитали да отблъснат някого, който сам е дошъл при Христос или е довел децата си. Христос е против онези, които не искат и не допускат да дойдат при Христос. Затова, че като родители преди малко казах, че ние сме доволни. И ако ние като родители не покажем пътя на децата си при Христос, един ден ние ще отговаряме за делата си, нека Бог да ни благослови. И това, което за последно искам да видим, това, за което бяха дошли децата, за което родителите искаха да дойдат при Исуса с децата си, те искаха Исус само да се докосне до тях. Но вижте, той направи нещо много повече. Първото нещо, което направи, той ги прие. След това той ги благослови и положи ръцете си на тях. Нека Господ да ни благославя. И това тази вечер, това, което ще направим след малко и ние. Ние няма само да се докоснем до това дете, но ние ще го предадем в ръцете на Бога. Я знам, че Господ ще го приеме, ще го прегърне, ще бъде загрижен за него и ще го благослови. Нека Бог да ни благослови. Така, сега нека всички да се молим за него. Отче, скъпоценни Боже, Татко, аз те благодаря за този прекрасен момент, където мога да взема това създание, Господи, което е направено и създадено и подарено от Тебе и направено по Твое подобие и образ, Господи. Сега се въздигам, Боже мой, в знак на това, че го предам в Твоите ръце и те молим в името на Исус, Татко, Ти да го вземеш и знам, че Ти този час, Господи, поглеждаш толкова благосклонно, толкова милостиво към това създание, Господи. И знам, че Ти с радост сега ще го приемеш, ще положиш ръцете си на тях и ще го благословиш. Моля Те в името на Исус, Господи, Ти да го бъдеш предна, задна и страшна стража, Господи. Ти да го закриеш, Господи, Твоята любов, Твоята милост да бъдат винаги върху Него, Боже. Отче праведни, властта и силата, която ми е дадена от Тебе, аз го благославям в името на Отца Сина и Святия Дух. И казвам, Боже, нека бъде благословено, нека бъде пазено, нека бъде закрилено, нека бъде такто винаги защитавано от Твоята ръка, Господи. Защото знам, Боже мой, че това, което пазиш, това, което закриляш, това, което е в Твоята ръка, никой не може да го отнеме там, Боже. И това, което е в Твоята ръка, е на най-сигурното и безопасното място, Татко. Знам, Господи, че майката, бащата, бабите и дядовците, Господи, ще положат толкова усилия и труд, Господи, за отгреждането на това дете, Боже. Но знам, Господи, че Ти си най-добрият, който най-добре знаеш как да го пазиш и закриеш. Затова, Боже, ние го оставяме в Твоите ръце. Защото знам, че в Твоите ръце това дете, Господи, ще бъде на най-безопасното и на най-сигурното място, Татко. В името на Исус те благодарим. И всички в знак на съгласие на тази молитва казваме: Амин, Амин, Боже. Амин. Сега остана последното нещо, което искам да направя.
мило семейство и лапото на двамата. Това е първата Библия на вашата дъщеря. Не знам ли колко Библия четете, сигурен съм, че не четете, 100%. Но искам да ни обещаете не само на мен, но и на Господа, и на всички тези, които ви слушат. Обещавате ли да я четете? Обещавате ли? След няколко дена ще мина и ще искам да видя до коя страница стигнахте. Искам да ни кажа. Заповядайте. Това е най-прекрасният подарък, да знаете. И тук има едни други книжки. Тя сега не може, но като порасне, да си ги осветява, да си ги чете. И това ще бъде за нейното благословение. Така сега, тук ще почерпяте нещо или направо тръгваме? Добре, може да тръгваме. Това беше службата. Нека Бог да благослови всички ви. И това, което направихме, знам, че е за благословение на това детенце. Аз ще иди. Йошко, Миранка, да не е една купка. Не, почакай, да. Да? Дядо! Айде, аз отивам на другата кола! А, где я пускай, где я пускай? Стар лакет, ласивен лакет, снимай, снимай, бежит. Мами, Те ще чакат малко цените. Двамата ще моете ли? Двамата фази да ще моете. Леко, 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 леко. Абе, ела стърма са сами маса лекара, са на моите гирим, сами маса и гирим сте. Хайде. Данила, стърма са да на моите гирим. Чакайте малко сам. Ели ме начин. Товарищи, че... Лада, дали къде бъде? А, да, я ми да пасам. Не, бъде. Thank you.
Чичка, кай Мария била. Тая че и Димитрия на околю са 40 км. До 7 дни. Аз тебе сте тявен, то не ги те бару. Да, не,
Ai,
Te barul chema te benzi, te la rete te diate din benzi. Si dai la tu dat cu coie, babu, te barul. Da, ce nu te Я буре. Медаловци какори Христина е костуми. Ованчаки братучетка да дела е костуми со скето тоа заки дела. Те не чине ла 250 лева. Бел прасиве свој ќе ме барол ме фурол да ги дадам. Предлагай бомбони на хората, ма. Ајде, живи здраво, ме оти менги. Ме варо би ще раздава. Ајде, ве ще дава бомбонтки. Лаки баба, делай миришка. Задържи за кидя. Ајде, да ден чека, така му кажа. Лаки биби, ми бори. Делай кидиалос. Мел са стиве стиленге, ме баро, ме пуро. Ој да мел джаму треса. Тека се слимка че раки? Ајде, добро. Ето не сте да бисте да ги ете бабички. Ајде. Ай, жало бебе чакам тора то бут мера писи. Да. Ти дијате да дес. Бог хали, реаме чек слим кава са да
Hajde, ćeo, živi, zdravi, sidni, Kristinka. Dala je kuna. Няма че лече експрезитичи. Мен някой направо да го премести. Аз го засме. А то там няма да пече. Ама калкулир, че тук не някъде. Хайде, живо и здраво, те баробски ленче да те радва много. Let me get one. Let's check. Ade, oh, mame da urude. Ade, Ade, давай, чам. Я уже. Вот.
Трябва да ги спрем за фетен, за да не се върши. Трябва да се нахрани. Комшейките, комшейките! Можеш да направиш? Чакай, да. То са вече по-светли стават. Не карай вече. Не карай. Това така, че опин на камера. Взел до така, за бабичко. Това те е по-пърхам да спи. Как е това? Само лай. Lenčo, sestra nám star. Pana Kiča? A čo, má si zo mnou, má si zo. Má si zo. Беше ла? Мъгляски дяки, дяки. О, страшава си. Беше ла? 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 Беше
Чао, Андрей, ли пока старый купил, да? Кръска, дай ми фотоапарат, тогава да бъде. Едно какво е така, ще ми смеем да бъде да скорба. Манче! А керът съм, как е? Чичо, али, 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 Mandi ke pepo. Aj. O, radost, čestitam. Bo ja si ja čekaš. Izrava. Kaudras, blaka na kaudras, ke mi daj kaudrio. Šte je za vie? Aj, taj ti mami. Moj si da mislim. Dobro. Ajde, Linče. Ajde. Ajde. Cum ale mă dar de la mă deși e din de la ce zbărgi? Hai, de ne duce. Hai, de weekend, man. Nadia. Dobre. Nu, că zis? Dă-mi bă, dă-mi bă. Dă-mi bă, tatăl. Da, a fost să căleceau, nu? Na nera, ali? Ja to banke vidim. Dar kako os? Tate, to ako se kada vidiš? Ha? Sada kako to mene i sveki smo. Reste mu ga ću hap porat. Reste mu ga! Ja, ja, vidite to porate, vidite. Ajde, ga. Ok, vidite. Zašto? Zašto porzaš? Čak! Ovo, špakne ću što praš. Ja se počijam. Кердела те не са линзо. Здраво са, Майца са внучите ти! Е, не са върти тука! Мене най-много трябва да снимаш, Матарай, защото никъде има няма от трябва. Няма, няма, няма. Я си, ти си на саден лампа. Добре, така. Приходи! Приходи!
Are la sată. Are. Hai. Brandeza, prea mi se că răzbirești în note și spun la mănincătă, cu care ai mănincă cu bebi, spisei mi gustava la Boga Jus, drau. Cora prea mi-ai tică să s-a brea orta, răzbirești, de-ai dat pe loc urbancii. Am uitat și gin să guleam. Ale o kakos lim ka kerlales. A? Co kerlat to kakos? Ha? Ai te vei kafe? Vom vedea, mă. Ba, ba, diasma s-a stivesti mi-a avil, mi-a baro lenge. Da, știi ce, Andrei, te pașu. Coraș, mă. Ti, ba, ba, ce ne-a luat, mă, Andrei? Ba, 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 Era canapa. Cine e naga ce? Ah, era kiru. Ni pare buscare, ne fauie. Ami se vedrașa de ce mamă. Ești tu gata? Nu știu, mamă. Ah, nu știu. Mamă, Daniele. Bara, curta tu gava. Nu știu dacă ai zis. Красница! Красница! Мама! Мама, путай, сгодь! Это... Живо и здраво! Ванча, что ты направишь? Той спечели! А? Да и живо и здраво, малката христиана! Да! Да година, една голяма сватба ще и направим с майката! Ого! И бащата? Да! Kurbaite de mama. Kurbaite de mama. Jalena de hai pe mea hamaro. Kurbaite. Me? Ham tu mar kurbaite. Tak. A la kurba. Ce snimcă be? Ha. Sosi. Să te duc direct. Să mai ce să. Ha, ce? Ce? De ce e cu cotei? Toa e special în Holandia. A, кажи, кажи. От дядото и бабата. Ei, zvineam să, zvineam să. Amin. E gram, e pașda. Limonade, scolazotul, isi, oși. Sici cu toate privirea. Sici cu, sici cu. Sici cu, sici cu. Acă. Mama, ia. Acă, slimcă, că e. Da, pravda mi-e toți cu zima mi. Dobre, vă. Snima e negu. Dobre, vă. Zima mi-e bine. Agașca, scăgea să vă stai ca slimcă, bebisa. Nu știu, Aline. Ce-i Stefica Filva? Da, nu știu. Asta l-a ce? Cădere că? A, bătlace. Ai tu ce, Stefica, la Caicos? Da, păște, mama! Da, păște, mama! Ale, Stefica! Asta-l bebe, Samule, lasă-l, Radu. Asta-l bebe? Ați, ați în așa fost ce? Cheame, dacă dați! Haide! O lemceache, la ce ciache tău, Dănesc, răghe? Haide, am la le prințe, răghe! E că la ce grațcă-i bașena, da? Alelea, dia prințesa, mamă! N-a vrut să cacizi lângoșul. Mă, o cumare, ca e comodul, nu vedea ca grizi. Ai, dia.
Te Marica, Valdeia, Flavislavia, Te Baro, Te Furo, Te Bar Silvange, Bibi. Valdeia, Te Blagoslovizela, Vinagi, Всякога, Ищене нас. А еще ще на тебе макюра, Комисус. Дерете да стоите. Дерете да стоите. Радост. Дерете да стоите. Дерете да стоите. Айде, дядум. Зина, айде и кутно, да. Haide, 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 Кокотето джами са рисио костума, ме дален тај лумба ке комплекти палај. А ту че радости му. Те бара од јама, ре до ростика, ти касла. А ге нава, а от тук. Те беше губала. Ајде, скана и мама. Ајде, радости на кодак и јас. Ела, ме давала на кошчи. Тенгелела то докторов да ни се налага, тај која е кристатка ли он, о папус да делала златни синджири, да е жива и здрава, Бог да ја благославе винаги и всякога, и ни нас воли заопшту. Винаги, винаги тја вела менге, а мари си кори принцеса, кади касла менге, кабара ке расла, Ой да кабар си на менке, капене ленички. Солијан манге, солијан манге. Капе чужа лото нас. Ну как иде? Дика карек манда ка нараду сели тут. Дик ман, ма папу, папу. Нищо, нищо. Хайди ще на нараду пречи. Хайди. Хайде бе папу, хайде туда кана. Аха, канал папуски чай. И дај одат савреда да се живи и здрави. Кола ке ва тесте која? На джаму тесте ли он кулас? Сичко ли он на джаму тесте? Ма тоа на нас кола ча. Здрави, стато сту тинкес. Тај бут бар дали те авес. А ке ме када лапти ди се бут? Тај те авел бут зор, али сарка кале сту тинкенде. Всичко сото кердом, када кердом ле сме чакета и не джамутрески. Та си го е принцесаке. За малката принцеса Христијана. До година ќе направа голяма сватба. Амин. Алела. Може ке баде славе? Да стани. Алела, папа бе, папу. Ела, маши ти си чесачка. Токва тоа да, дали? Ела, дали. Каурала, Гергиска би. Мудар, ден ваше мило. Ова ваши. Ова ваши. Ова ваши. Ова ваши. Ова ваши.
O colega dela, aquele, o colega se se ouve. O colega dava tudo bem, sei que está com aquele jus, não é? Não está rasgulhado. Специален поздрав за Холандия. За всички колеги. И за шефа. Ek parička kada me čija, te baro lasa. Ali, a starim tu Mari? Na kalap je parička. Kani. Kani, dija. Kani, Na kek parička babo, te baros, te ave sasti vesti, te dadeske, te diorake, sar ti daj bari jasto da, tu da haftora. Hajde, princeso na baba. Princesa na tapku i na mama. Princesa na mama i na tapku. Dujka keris. Тоа стаи хартора. Одел те благослови зела. Але и кослим каласа. А чакана? На ваши. Тендерски жена са. Ови. Не, ја види кака ли пса со мно право. Си направо бъркати момента, направо вътре нещо. Да бъде ли? Но такова нещо. Нищо, да би си че ти си бъде. Мама, папа. Ба, та е костюми дава мечия. Та е костюми дава мечия. Да на моите баро ленса те ламенте те нашил. Те не харист визеса, ме калалес. Тука кот са дама, не се връща. Хайде, Стенке, дихмо. И Стенке, ти са шакате, ти и коса. Башто те е. Башто. Чавашо, мале. Мите учете, ни му да расте. А ча, ваши, а ваши. Лаки биби Елена делала 2 грама чея. Te baro laša. A vaša bolje. Matraša. Mača. Mataša. Ošo, a čaka na ba, vašu prizala laša. Se zola. Na se zola. Aj, čisto dejni. Leki dela kokoro. Aj, da prezesa da na mama, na tati.
Какарих, бабо. Да е кустайси, да е очеа тел са стиве стите барол сите диораке. Како барол са? Када оспиан, како видел основна? Чакай, бени само за една снимка ти сейчас. За една снимка? Ай, мен лаки, мен лела туча. Нищо ми остарило и там и раклис. Ти ли кой башила? Айде, му пензла. Ай, ма, да това ги чакай. Ne. Lepo, voi